Здравейте! Ние сме Безрукова и както знаете сме големи фанове на корейската кухня. Днес ще приготвим едно ястие, което няма да посмея да изрека, защото най-вероятно ще сбъркам. Палачинки, които са на основата на тиквички, има и други зеленчуци, приготвят се бързо и лесно и обикновено в корейската кухня те се предлагат като едно от допълнителните ястия към основните ястия, които се сервират на масата. Надяваме се рецептата да ви е интересна, затова останете с нас, започваме. Аз използвах две тиквички със средна големина, които предварително настъргах, посолих леко и ги оставих да се изсият, така че да няма вода в тях. Към тях ще добавя половин морков, който също ще настържа с ренде на стрипсове. Слагам моркова основно заради цвета, за да са по-пъстри нашите палачинки. Приблизително това количество е достатъчно. Трябва да ви 2 стръка зелен лук. Нямате зелен лук, бихте могли да сложите и какъвто имате около чертата глава, нарязан на тънки слайсове. Бялата част на този лук аз ще нарежа на финни кръгчета, а зелената част на ето такива парчета, за да се виждат отново в нашите палачинки. След това ще добавя една люта червена чушка, на която ще махна семките, за да не е много люто. Но ако обичате по-люта храна, можете да ги оставите. И ще нарежа на тънки лентички. Ще добавя и малко зелена люта чушка. Тази вече е много люта, затова от нея ще добавя действително само няколко кръгчета, които ще нарежа на ситно. Добавяме едно яйце. И сега ще приготвим една смес, която корейците обикновено използват микс за палачинки готова. Но ние не сме си купили такава от корейския магазин, затова ще я приготвим сами. Слагам 3 супени лъжици брашно. Към тях ще добавя ето това количество сух чесън. И една препълнена лъжица оризово нишесте. Може да използвате и картофено нишесте, няма да се отрази много сериозно на вкуса. Ако сте солили предварително палачинките, достатъчно е да добавите една пълна чайна лъжичка сол в сместа. Тъй като обикновено тези палачинки се сервират с сос, който е на основата на соевия сос, т.е. те по принцип се топят в нещо солено, в солен сос. Разбъркваме добре тази смес. Добавяме към зеленчуците. И всичко това го разбъркваме много добре. Ако ви се стори, че е прекалено сухо, можете да добавите малко вода. Но тъй като тиквичките, колкото и да ги цедите, винаги имат достатъчно вода и те я пускат непрекъснато, обикновено това не се налага. Всяка смес за палачинки, тази също е добре да оставите около 30 минути в хладилника, преди да започнете да пържите. Слагам по една супена лъжица и се старая хубаво да я за разпределя. Не трябва да са много огромни, защото ще се вземат по-лесно. Знаете, корейците се хранят с клечки. Огънят трябва да е много силен. Аз загрях и сега ще го намаля, да се пържат малко по-бавничко. Действително им трябва по минута и половина, 2 от страна. Когато се запекат от едната страна, ги обръщаме, за да се изпекат и от другата. Когато се изпекат от двете страни, ги сложете в чиния, в която сте сложили домакинска хартия, за да се изцеди излишната мазнина. Ще използвам един уникален соев сос. Слагаме лъжица и половина от него. Ще добавим една супена лъжица оризов оцет. Слагаме една чайна лъжица захар. Аз ще използвам течна захар. Може би сте виждали, когато готвя неща от корейската кухня. Щипка черен пипер. Една лъжичка корейски червен лют пипер. И трябва да добавим една супена лъжица вода. Разбъркваме добре и сочето за нашите палачинки е готово. Днес приготвихме корейски палачинки с зеленчуци. Това е панчан. Панчан са малки ястия, които се поднасят често на корейската трапеза като допълнение към основните блюда. В нашия случай ние приготвихме корейски палачинки с зеленчуци в качеството на такова допълнително ястие. Получават се много лесно и са изключително вкусни. За да направим соса към тях, използвахме този уникален соев сос, който получихме като подарък от посолството на Корея в България, за това, че участвахме в конкурса Let's Handshake. Надяваме се видеото да е било интересно за вас. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Безрукова, благодарим ви, че бяхте с нас.